Captain Deschat here. We secured the underground route to the coordinates. Should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries, shifting the balance of power throughout the region. People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was inevitable. As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium, which formed the anti-terrorism unit, BSAA. Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe. Welcome to Africa. My name is Sheva Alomar. Chris Redfield. Your reputation precedes you, Mr. Redfield. It's an honor. Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination? Yes. Tensions are running high ever since the change in government. I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now. And I'm not going to be happy to see an American, BSAA or not. That's why I'm your partner. Help put them at ease. Well, I'm sure you'll do just fine. Partner. You okay? Yeah, sorry. It's nothing. Let's go. Casualties continue to mount over the long years I've struggled. More and more I find myself wondering if it's all worth fighting for. Maybe one day I'll find out. Hey! Uyu Ngenji! Alafanya nini hapa? You don't have to get touchy. Let's go. There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through. Коста е тъща? Коста е хора. Да. Това е... Играем. Да, това е по заявка на Resident Evil 5. Обаче цяло проект. Да, така. Тук с Тони се ще цъкаме на Resident Evil 5. О, oh, yeah. Виждате, ако се чудите кой е жената, сега ще погледна нагоре. Аз не знам кой да гледам нагоре. Как се... Ай. Така, играем. Аз съм с това. Е, това. С това? Да. И той е с джойстик, само че него е много по-як. Я, ева ела тука. Коста е? То спада ли друга? Те усмите. А, виж го как гледа. О, Коста, коса ти очи. Коса ти е белите. Как ма гледа? Що ма гледа така странно? Да, бе. Ега ти изърда. Тюня ли това? Тюня ли само Джаксон? Май е той. А, тук е някой друг. Друг браточка. Да, тук ма пак. Това кофе така е. Ресе. О, гадна камерата си. Айде, давим ти ко бият тука. Бият някакъв труп. Добре, чакай. Някакъв... чувал. Ще чувал на мина. Идвам. Ще направя чувал с картофите. Идвам. Коста е. Мале, тос... Тос преди малко. Това не мисля най-черния. Тос пак ма гледа така. Кола, имаш бухалка? Да. Дъска с пирони, много са прашли. А това е причина Тодор Батков. British Homos. А, да. Попиш на фанелката му Minecraft Cobblestone for Life. Ама то спечели за най-черен въглен от всички. Да. Оби се мазал. Той носи секси днес. Ела тук. Hey, Benny! Don't run from me! Така.
Какво се чува? Аз то слабо ги чувам тези сирени. Аз нищо не чувам. Що да е? Без звук си? Покато му отлича, защото твоето е грозно. Моя тъмня ли ще използваш? Моля? Моя тъмня ли ще използваш? Си! Ай, сложи си лицето, Ахрит, моля. И твоето. Така. Ти можеш да ме намериш в RedTube. Къде? В RedTube. For Fresh, Quality Beat, Corder, Payani, така. А? Не искате ли да си купите месо? Искам дюнер с без месо. Виждате, на масата има червичета. Искаш ли? Колко от тях? Ами, ако може двечки само, защото... 20 стотинки едното. 30 стотинки едното. Чакай. Трети път 20 лева едното. Тук вие не сте ли... Аз смахам тук най-ганто дюнер джиница. Така. Значи хикса ми е 4. На това причина на любопен. Тук не може да разбием. Ами нищо ме према. Още продават другата. Двете човеки сте тука, аре фризайте. Now loading. History of Resident Evil. Сапо оргията. Сто. This way. Добре, това как оцелява сред тези чердилки? Не мога да разбера. Не знам. Ще ми той се мажи с въглени. Ата. Яде черви, сигурно за да е като тях. I have your weapons. То и да решиме патрони сега. Нали ги скъпи? Ми да, сега ще имаме, обаче няма ги стреляме из зомбитата. Защото не че мрем. Ние не сме играли играта, само да ви кажем, само малко. Значи с хикс... Нямам патрони, бе! Язе! Фак! Ще писам тази стата и да убия, ма не мога. Походу се пъти в карам, ма не става. Ооо, квит! Ци. Шей. Мале, шиба. Домашно си. Мале, Тони, как те празна! Мещо, как те гледа? Стани между тия двамата, защото ще е лошо. Може да не те гледа, те ще го спукам от бой. Историята, между другото, че аз идвам от някъде, за да отмъстя за някаква дете те убита. Пък ти си някаква от Африка. Да, някаква талибан, там ще намерим на улицата. You must find a man named Irving. Ей, да бях толкова здрав като той. Щях да ходя да убивам зомбита, а не само на видеоигри. Така, нямаме патрони. То така. Investigate. It's so... Аз ще разгледам всичко между другото, защото... Чакай как бягах, аха. Нещо за... Рос, we love this. Пиши, it's full of maggots, I won't be buying meat here. What the fuck? Аре, няма ли нещо за... душата, бе? Някой нещо се чупи. Ами, е той! Аре! Ако падне, значи може да падаме, нали, ако падне на земята и пише dying, мога дома се живиш, но... Ооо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 
там, пък ми викаш аре. Не бе, не бе. It's still warm. Ага, и контрол. I'll wait you. Добре. Рус, още е топло. Чай, къде си? Къдолу на стълбите. Аааа. Къде стълбите? Ооо, не. Ши, виж копиш. Още е топло. Let's fuck it. Меню фак, айде. Искам да го пенетрейтна. Ооо. Така, айде сега. Уууу. Добре, тук го знаем всъщност. Да. Взема це, ти си първа. Път на дамите. Да, fuck you. Ой, е, те я ги разбивай. Да. Okay. Е, ти взе по-хубавото, аз взех само 100 песос. Ко съм взел аз? Такова... Значи... А, да, искаш ли го? Саш дам. Не, спокойно. Давай. О, мерси, скъпа. Да, някой пара. Е, ще добре. Не, не го ползвай! Не, бе! Аз тебе такова. Мене ли такова? Да. И ти оправих здравето малко. Мери голд, 100 голд. Рус, напускаме с какво начало. О,
Как ще се измъкнеш от шалката? Казах мърде, иначе ти... Ай, вземи го ти. Не, бе, ти има... Що ма хилна? Аз имам едно, вземи го. Ама аз имам червено плюс зелено, ате. Добре. Аре. Дай, дай, скъпа. Чакай се, бягал там. Ай, тръгвай. Как ни те срам, момко? Ама тука дълго, там... На къде трябва да става ли пеш? Нацни тази за мапа, знаеш ли кое е копчето? Да. Точно кога там... Да, да. И време е да влезе... С... Това? А, лъкта. Както и да. Мале, ако има да ми пише B плюс X, не знам кога да натискам, че така. О, такия Quick Time Events, не се сещам, че има. Долу да не. Или Рош умира много. Е, оставете да си засилвайте човека! Оставете го... Не! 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 Ио. Стига. Нямаме патрони, фриз! Кой ще прави ние сега, бе? О, ти видя ли го? Мале... Ай, бягайте, цикани. Отидете да къде... Бягат, добре, обаче... То са как са? С ножката? Да, ножката да се изтърваш, не помня. Но ти нямаш ножка. Имам! Папа, твоите! Да. Абе... Слези паразит в това. Той, are you okay? Ти виждал ли си на Resident Evil 4-ката кучета? Не! Има и кучета. Да, май. Никой чудец отварят с... На 4 се отварят. Yeah. То с кого се прави? Това нещо се възбуди, май. О, това беше много твоя. Това иска да ни издасили. О, oh, fuck. Готов съм. А той сега поменяш и се хвърля, нали? А, що си? Малко е. Ааа, ляво. Ооо! Съм още, на? Ооо! Откъв! Опа! Аре, бе! Мама, удреш, май. Дай, купили то. Коли го? Аре, бе! Мръ, е, циганче. О, найс е. Та го, джуби го. Бати здраве, циганин, бе. What the hell just happened? Не мога да гледам телевизия нещо. Не знам, пусни, дават ли сделка или не? Аре, бе, тук сега ще го обърнем, седнем на диванчетата. Виж, Рубен пак прави драми. Давай. Така. Добре, няма нищо. Парам вратата. Сега къде беше, че ти бях? О, откъма майонеза. О, патрони. Откъма мозъци. Взех патрони. 5 патрона. Как ти се презарежда? Аха. Добре. Имам 5 патрона, маска тече. Събличай. Събличай се. Искам ти видя задни. О, къде ще? Къде как ритнах вратата? За него. Ами, хубаво. Ка? It's locked. We are trapped in here. Как съм аха? Къде беше тя? Къде си ти, бе? А. Не, аз ми че трябва да се връщам един път. Не бе, не бе. Айде, едно, две, три. А, пречемека. Браво, бич. Окей. Okay. Насам ли беше? Не, там от туби. Там сякаш е задънена улица. Сякаш или е. Там е задънена улица. Да, да, да. Окей, okay, беше. О, напред е, бе. Вау, къде трябва да ходим, бе? Е, насам тука. Е. Сега, не иска би патрончите, като само ти имаш. Сподаря. Сега, бягай назаре. Назад ли трябва да бягаме? Не, не, просто бягай, чай сега. Да. Бягай. Добре. На мапа аз съм розово, ти си зелено, хихи. О, е, това е. Е, те си дига такова дърво. Да. Ръка. Я, как се обръщам бързо? Аха. Пак нямаш патрони! Имам. Защо пише 0 на тебе? Те допълнителни са тези, мисля. А, да, пише там 5, добре. Нидей, кой ти? А, що ми го вземаш? Как го откраднах мазно? Личи се, че си от Африка. Имаш патрони. Ела се, ела ти си сега. Върни го! Върни. Be open. Добре, ами как? Ай, давай. Аре. Ем, обаче моят ни го щупи. Не, да. Пробиш вечерата ти. Я? Я чакай да го... Патрони! Точно, това е специално за вас. Значи, трябва да еймна и да натисна А, за да релодна. Да. Барълз! Барълз! Охо, ехе, какво направите? Аз! Мамка му. Е, ни са фърляме тук долу, дето има такова, черва тече. Така, я нещо отзад, да няма. Драматично обръщане. Ай, газ.
Кто е тук? Не. Не съм. Ти водиш. Бе, научих хикс е кое е и бъто, за кое знам вече кое е. Е, че на контролните не пише ли хикс бъто така? Аре, зиби едните. Аре, си ми зелен, защото аз е вчера. Аре, да се напуша. Ти се разделяме всичко. Так. Добре. Аз съм 10. Аре? Аре? Ко стана? Ще? Мислях, че трябваш да я ритна. Я стисна. Но? Май ще е забавно да си игра. Да. Е, Майя, може би. О, тука сакът са качим горе. Не знам какво стана. Не, гледал съм на трейлера преди. Аз с Тос Роско бях играл малко, ама... О, трябва да се замедол. Аре, 1, 2, 3. 1, 2, 3, не е звучен два. Почти добър синхрон. Ами... Виж ми сега. Чакай, не стреляй, бе. Рос по-добре свиква е бързо, защото не се знае кога почвам да ги... А как да презреди? Добре. Взимаш ли го ти или аз го сега? Ай, взими го ти, защото аз имам достатъчно. Аз имам 4, не, 3. 1.